За почитателите на любовни романи, книгата Любовта има твоите очи ще ви пренесе в слънчева Италия, там където има красота, страст, изкуство, вино и любов. Къщата на Ферети има гледка към целия град, бели къщи и кафяви покриви, долината и планината. Един художник ще отседне точно там, за да изработи 10 картини на пленителните гледки, крепостните стени и малките улички. Кой е той? Живее изолирано във вилата и не общува с никого. Собствениците на къщата, Марчела и Алдо, се отнасят с уважение към работата му, но им е любопитно да разберат повече за него. А дъщеря им София не е толкова любезна с него, а крайно директна. Тя е убедена, че не го харесва и че няма как двамата да могат да проведат нормален разговор без да спорят. Но много скоро съдбата ще й докаже, че това не е вярно. Една разходка из красивата Тоскана и любовта ще даде своя ход на нещата. Книгата «Любовта има твоите очи» ще ви разходи и с италианската романтична земя. Ще ви изпълни с надежда, любов и красиви картини.